Здравейте! Искам малко да обясня за краставиците. Тези краставици, въпреки че са ниски, плодават доста обилно. В случая тук съм откъснал от Суцуки Мидори 3-4 краставички на един корен, ето този корен. Той съм урасъл, защото тук съм сложил разсад на бяла краставица. А това не е проблем. Сега питате ме специално за краставиците, защо им падат цветовете. Растат, а им падат цветовете. Най-често падат цветовете, защото краставиците имат неправилни грижи. Една от основните причини е, че краставиците не ги поливате достатъчно. Когато краставиците се поливат достатъчно, те нямат изгаряне по листата, така нареченото маносване, и растат без проблем. Говоря за моите сортове: крокодилка, бяла краставица, Суцуки Мидори, Суйо, Лонг, този японски сорт заедно с Суцуки Мидорито. Тези краставици са също и за корнишоните, които имам. Пак стар сорт от полски тръмбеж. Представете си, че краставиците са водорасли. Изобщо корена им не бива да пресъхва. Ако корена им пресъхне, те реално почват да жълтеят листата и си казват: о, краставиците са маносаха. Ами не са маносали, не са ги поляли. Също така цветовете им ще капят, ако няма достатъчно вода, защото самите растения не могат да си направят краставичките. Нали, в случая има доста плевели, които ще премахна, ще ги окопая. Тези растения вървят добре, въпреки че имат по-малко като маркучи. Мисля да им сложа по още един капков маркуч, но може и така да ги оставя. Просто ще ги поливам по-дълго, заедно с другите растения. Това е пластига, тревичка, която не е опасна за корените. Тя има много плитък корен и буквално дори цялото да се покрие с зелено не е опасно, но по-добре почвата да е разровкана, да няма тая тревичка, защото тия краставици се пускат реално навсякъде, където могат в ровковата почва коренчета. И когато почвата има достатъчно полезни вещества, както в случая аз съм сложил каменно брашно за минерали, огнило овчатор, в случая с разсадите, като ги съдя. И това е напълно достатъчно, когато има правилно поливане, една хубава мрежа, по която да се разхождат. Не ги колтучите. Старите сортове и сортовете по принцип не се колтучат. Колтучат са някои видови хибриди, които аз лично не отглеждам и не желая да отглеждам. Затова, ако имате от моите сортове, не ги колтучете. Това е моят съвет. Колкото повече се разклонява краставица, толкова повече зелена маса прави и повече фотосинтеза и повече плодове дава. Това е.